Предаването на Ръба продължава. Тук в студиото са моите гости. За какво ще говорим днес с наближаването на 8 декември? Разбира се, цяла България обръща очи към студентите. Не само към ранобудните студенти, които все още продължават да са окупирали една част от Софийския университет, а и според различни анализи, нивото на безработицата в България е едно от най-високите нива, като процентът на безработни у нас достига 13%. Правителството на премиер Пламен Орешарски обеща до края на мандата безработицата да бъде смъкната до трайните 6,5%, но според различни анализатори, сред които и Transparency International, се създава трайна тенденция на 10% безработни в България, особено силно на млади хора. Данните за младежката безработица у нас са най-тревожни. Само за последните 4 години броят на младите хора без работа се увеличил с над 15 000. Това показва данните на Националния център за оценка на компетенциите. Едва 24% от висшистите вземат позиции, отговарящи на образованието им, а 49% от тях работят нещо, за което е необходима по-ниска степен на образование. Причина за младежката безработица, разбира се, е и нежеланието на работодателите да наемат току-що завършили младежи без стаж. Какви са предизвикателствата пред младите и как може да се пребори безработицата заради липса на стаж? Това ще дискутираме днес в студиото на Ръба. Мои гости днес са Християн Даскалов, главен секретар на Националното представителство на студентските съвети. Добър вечер. Господин Божидар Биринджиев, един млад студент, изкарал стажанска програма, след който е назначен на работа. И господин Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите. Добър вечер. Предлагам ви да започнем темата с едно изследване, което сочи, че основните фактори, заради които младежите трудно си намират работа, е, че голяма част от тях нямат ключови компетенции по специалността си, както и че не владеят чужди езици. Не на последно място, повечето от тях не желаят да работят на пълен работен ден. Освен това, голяма част от търсещите работа срещат проблеми в това да напишат коректно автобиографията си или в това да се държат на интервю добре зададена позиция. Въпреки това, самооценката им е висока. Изследването е цитирано от заместник-министра на труда и социалната политика Росица Янкова. Какво се случва с младежката безработица? Въобще, дайте да започнем първо там. С какво се занимава Националният център за оценка на компетенциите? Той е създаден по проект на Европейския съюз. Проект на Българската стопанска камера по програма «Човешки ресурси». С финансиран от близо 9 милиона лева за 4 години. Някъде около 4 години. Основната ни цел е да създадем условия за разрешаване на множество проблеми, които изброихте, свързани с развитието на потенциала на работната сила в България. Не случайно ваши партньори са КТ Подкрепа и КНСД. Не случайно, да. С какво точно се занимава център? В смисъл такъв, вие правите, вие сте, как да кажа, участник в едни от най-страшните статистики за българската безработица. Какво се случва след като тези статистики бъдат оповестени в обществото? Дайте да започнем от там. Да започна назад напред тогава на въпроса ви. Коефициента на полезно действие, когато съобщим тази информация, е много нисък. Нисък. За съжаление. Някак си чува се, съобщава се, може би, като новина, но от тук нататък нещата до голяма степен продължават. Естествено, има така чуваемост, обратна връзка. Разработват се някои стратегии, включени са някои предложения на Българска стопанска камера, на нашия център, но проблемите общо взето си остават и сериозни. Те не са проблеми на предишните 3-4 години, на настоящото в момента. Те са проблеми натрупани в целия преход. Какви са последните статистики за безработицата при младите хора? Значи, като казваме млади хора, да уточним за зрителите, имаме предвид хора до 29 годишна възраст. Да, до 29 и до 25. Това са двете рамки, в които се разглежда младежката възраст. Значи, ключовия проблем е, че България е на 7-мо място по статистика, по размер на младежката безработица. Но на практика България е на второ място след Испания в Европейски съюз, да, по темпове на нарастване на младежката безработица. Другия сериозен проблем е, че се отчитават потомствени безработни. Родителите им са били безработни, в момента млади хора са безработни, отчитават с тенденции техните деца да са безработни. И това са някъде около 40 000 млади хора.
Другата тенденция е, че ако касаеше младежката безработица и в момента действително 60% от безработните младежи са без квалификация, без по-ниско образование и от средно, сега безработицата започва да обхваща хора с средно и с висше образование и нараства със същите темпове при хора с висше образование, хора с средно професионално образование. Причината за това е, че ние в България не знаем какви кадри, хора с каква квалификация са нужни на икономиката в следващите 10-15 години. Тоест няма прогнозируемост? Няма система за прогнозиране. Създадена е към Министерство на труда, това е много полезно, но тя трябва да работи. Тя трябва да ухване и да ангажира работодатели, обществени организации, местна власт, държавни институции. Трябва да има стратегия за развитие на отделни сектори, отрасли, региони и от тук да има държавна поръчка към образованието. До голяма степен образованието в България създава безработни. Защо? Защото около 80% от специалностите в университетите, направленията и специалностите подготвят кадри, които трудно ще си намерят работа в следващите 10-15 години. И на практика ние ги насочваме навън. Инвестираме в тяхната подготовка и ги даваме на много по-богати страни от България. Тоест, какво кадри липсва? Какво липсва на това образование? Дали липсва практиката или по-скоро значи, тази толкова връзка да, с бизнеса? Да, много неща. Липсва първо тази система, за която говорих. Специалностите в университетите трябва да бъдат обвързани с държавна поръчка. Акредитирането трябва да става в съответствие с потребностите на обществото. В момента има потребност от инженерно-технически кадри, от IT-специалисти, от приложна математика, физика, химия. Университетите не могат да изпълнят. За първи път Софийския университет не успя да изпълни своя план прием по тия специалности. Има потребност от лекари, от професионални бакалаври в сферата на медицината, медицински сестри. Все по-остра става тази потребност. Младите хора се насочват предимно към хуманитарни области, икономически специалности, то по-широко икономически, публична администрация, бизнес и икономика. Нека да го кажем съвсем откровено. Насочват се натам, защото в изпитите за такива специалности са много по-улеснени, а пък можеш да кажеш, ето аз имам висше образование. Честно казано, може би ги плаши математиката, не знам. Тук има млади хора, нека да кажат. Не зная какво се случва в средното образование с тази математика, но бягството от индустрията по принцип като реализация, бягството от техническите университети е факт. С всяка измината година намалява план прием. Да. Господин Даскалов, топката май отива във вашето поле. Вие сте главен секретар на Националното представителство на студентските съвети. Истина ли е това, че така повечето студенти избират по-лесните специалности, без да си правят сметката после как ще намерят работа? Дали тази работа ще бъде по специалността? Дали ще бъде обвързана с на дипломата, която получават? Топката отива при мен по друга линия, не по организационна, защото аз съм представител на тази група в незавидно положение явно към момента и незавидно от към пример за следване, може би, според основната теза, тъй като съм завършил икономика семестриално и публична администрация, две специалности паралелно съм следвал. В момента уча управление, проектно управление, иначе казвам, изцяло в социалната сфера съм ориентиран. И за да дам пример, че това не може да е панацея, т.е. към какво ще се насочиш, защото има необходимост от кадри във всички сфери, мога да кажа, че от към реализация не мога да се оплача, поради това, че съм бил достатъчно активен през процеса си на обучение, за да добавям евентуални дефицити чрез собствена инициатива, именно чрез студентски стажови практики, чрез извънаудиторни форми на обучение, които университета ми е предоставил, чрез различни форми на специализация. В момента възможност за такива има невероятно много. Така че оттам започвам. В България може да получиш качествено висше образование във всички сфери, от хуманитарните, през социални, инженерни, медицински науки. И е най-важното в действителност да правиш това, от което ти смяташ, че
можеш да дадеш максимално в последствие като възвръщаемост в икономиката. Проблема, който е свързан с насочването на необходимостите на икономиката от гледна точка на задоволяване с кадри на пазара на труда, това е проблем относно приоритизирането на публичните средства. Иначе казано, това, че аз съм доволен от моето обучение, от реализацията ми в момента, не означава, че държавата не може да инвестира по-приоритетно тези средства, които инвестира в обучение в хуманитарни специалности, в инженеринг, да речем, според необходимостите. Друг е въпросът пък, че аз следвам в частно висше училище, така че при нас този момент въобще не е засегнат. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че наистина няма универсално решение. Не е само проблема с финансирането на системата. Очевидно има как, каквото и да се прави в тази насока, да не бъде оптималното решение. Очевидно, че има необходимост и от подобряване на напасването на профила на икономиката и обучението на кадри за нея, но и на подобряване на самия профил на тази икономика, понеже тя не е на това ниво, на което би следвало да бъде, ако следваме Европейската стратегия 2020, икономика базирана на знанието. Иначе казано, всеки има какво да върши в собствената си сфера на дейност. Това, което студентските организации се опитват да правят, то не е малко. Мога да кажа, че като икономист и човек с аналитично умение за сферата на публичното управление, реализирах по собствена инициатива с подкрепа на колегите в Националната организация изследване по повод на интелигентната специализация на българските региони. Иначе казано, как да свържем висшите училища с потребностите на регионите, понеже ако ще правим планиране, то трябва да бъде максимално близко до хората и да бъде максимално много от страна на частния сектор, от страна на частната инициатива, предприето, подето и реализирано, а не така познатото ни от други епохи и държавно планиране. Това изследване е изцяло интелектуален труд на млади специалисти. Друг е въпросът доколко хората в държавната администрация го взимат в предвид и доколко се съобразяват с препоръките в това изследване. Какви са препоръките в това изследване? Да, оттам нататък е въпрос на политическа воля. Основната препоръка е свързана с включването на университетите по-активно в живота на регионите. Т.е. за създаването на своеобразни регионални клъстери на знанието, които да бъдат свързващото звено между партньорите в изследователския процес, в последствие в прилагането на изследванията в практиката и оттам добавянето на брутен вътрешен продукт в така, националната икономика. Мога да дам практически пример. Говорим за дефицити в обучението. Един от най-големите дефицити, аз гледах едно изследване наскоро на Центъра за оценка на компетенциите на Стопанската камера, е свързан с аналитичните умения. Доколко младите хора имат дефицит от гледна точка на аналитични умения, които в последствие да приложат в професионалният живот. Няма как да няма дефицити тогава, когато все още приема на входа на системата е в много висши училища, онова назубрене, на изостяване на знания, не прилагане на активно и критично мислене. Изходът е същия, между другото. Докато ако имаш една дипломна работа, ако имаш едно аналитично изследване, което те кара все пак да развиеш тези качества и умения, и това изследване го обвържеш с нуждите на местната икономика. Тоест, посредством тези регионални клъстери на знанието се включат партньорите от бизнеса. Те заявят от какво имат нужда от гледна точка на анализиране в процеса на работа на техните фирми и предприятия. Тези неща се дадат като заявки към висшето училище. Оттам студентите, за да се дипломират на изхода на системата, подемат това нещо, заедно с академични колективи, разбира се, развият тези изследвания в практическа среда. Това са над 500 часа, анализирано е по немски модел колко се отделя. И тези 500 часа, като ги умножим по 60 000 души, които напускат системата на висшето образование ежегодно, ще видим колко човекочасове работни ще влязат в икономиката. И ще видим как много от тези 60 000 души, които са работили по подобни изследвания, в последствие ще продължат да работят, защото резултатът от техния труд няма как да не бъдат оценени. Ние говорим за стажови практики, но въпросът е в този стаж и в тази практика ти да имаш висока добавена стойност, която да покаже какво можеш на твоят работодател, за да може той да се възползва от твоя труд и в последствие.
Преди да попитаме господин Виренджиев за стажа, който е така изкарал и след това е бил назначен на работа, само още един въпрос. Говорите за топлата връзка между бизнеса, регионите и между университетите. Не е ли точно идеята на въпросните дни на кариерата, които се провеждат всяка година, ако не се лъжа, в почти всички български университети, и чиято идея е малките фирми да имат свое представителство в университета, за да могат студентите да се запознаят с работата на всяка една фирма, да прегледат стажовете и така да могат фирмите и студентите един вид да си свърят часовник. Какво се търси най-много? Интересното е, че в тези дни на кариерата, които са хубави като практика сами по себе си, участват предимно големи фирми. Може би е обяснено, те имат и ресурси, и възможността да посвещават по-големи усилия в тази насока. Търсенето, набирането на кадри в последствие, ресурса за продължаващото обучение на тези кадри от висшите училища. Две други практики бих препоръчал, защото те са още по-лесни от гледна точка на реализиране от малките и средни предприятия. Това е проекта за разкриване на студентски и стажови практики, практики МОН.БГ. Всеки работодател може да се регистрира там с няколко стъпки, да отвори работно място и част от разходите по обезпечаването на тази временна заетост да бъдат покрити от държавата по съответните европейски проекти. Мога да дам още няколко други хубави идеи за работодателите. Възможности има. Друг е въпросът доколко те се познават. Аз съм убеден, че с новата оперативна програма за образование и наука, която ще стартира от 2014 година и по която студентските организации също са активен партньор и са допринесли за създаването и за първи път, ще се мултиплицират тези процеси, тъй че съветът ми в обобщение е да не отписваме българското образование, българското висше образование в частност. То по никакъв начин не може да бъде отхвърлено като неконкурентно способно. Има много какво да се прави, но всички други сектори на обществения живот, на икономиката ни също има какво да вървят в гледна точка на градация. Господин Биринджиев, вие бяхте на стаж в една голяма фирма. За съжаление, 62% от българите, от студентите, които отиват на стаж, не биват назначени не продължават работата си във фирмата. Вие се оказвате късметлия. Да, така стана. Аз участвах в дните на кариерата, за които споменахте тук. Там беше и дружеството, в което вече съм на работа. Чест разпределение България е самото дружество. Много добре бяха организирани като цяло дните на кариерата и ни запознаха обстойно с нещата, с които се занимават. И имахме общо взето ни беше показано с какво се занимават и имахме право на избор, къде искаме ние да кандидатстваме и дали евентуално ще бъдем одобрени за интервю и след което може би да продължим стажантската програма. С колко човека трябваше да се преборите в кавички за тази стажантска програма? Мисля, че бяхме около 30 човека в стажантската програма, от които на първото ниво бяха одобрени около 5 човека. Мисля, беше 5 човека бяха одобрени, след което нашите ръководители в постанции, където ми протече стажа, мисля, че са били доста доволни от показаното от нас и направиха всичко възможно да одобрят още 5 човека, които останахме на работа също в това голямо предприятие. Кои бяха основните проблеми, с които се сблъскахте по време на стажа? Дали беше по-скоро предразсъдъците от другите колеги, от това дали ще се справя с работата, няма ли да се справя? Кое беше основното предизвикателство? Основното беше да свикна да работя в колектив. Не ми се беше случвало и някак си ми беше странно. Отивам изведнъж и чакат нови хора, с които почваш работа и не знаеш как ще реагират, като те видят. Беше наистина много, много странно беше. Но доста топло се отнесоха както ръководителите ни, така и всичките мои колеги. И дараха всичко възможно от себе си да направят всичко възможно, да ме научат на доста полезни неща, които в момента използвам. Знанията, придобити в университета, бяха ли приложими на практика? Мога да кажа, че да, защото в университета повечето неща ги виждаш само теоретично. На теория, да. Се запознаваш с тях. Всичките неща, които теоретично се запознахме в университетите, вече ги видях на живо и малко или много добиваш представа за нещата, а след като ти обяснят, нали, как работят,
всичко как върви по веригата, ти става много интересно и така... Имаш надежда да продължиш напред. Да. Как виждате развитието си в самата компания? Един стажант започнал вероятно от ниско ниво. Вижда ли се като заместник директор, например? Еми, това са неща, които няма как аз да кажа. Това трябва ръководителите ми първо да определят как се справям, как протича работния процес при мен, дали се справим с нещата, които ми възлагат. И ако решат, те могат да ме предложат примерно по-нагоре и така да се развивам нагоре. Поне така мисля аз. Добре, започнахме с цитиране на едно, така, на едно изследване, което показва, че всъщност студентите не знаят дори как да попълнят биографията си, понякога не знаят дори как да се държат на интервю, така че да се представят в най-добра светлина. Въпросът е по-скоро към вас. Докъде се простира така личните знания и опит на студентите в търсенето им на работа? Освен това да кажем, че не знаят езици, че имат проблем с правописа. Знаем, в днешно време повечето така млади хора пишат на така наречената шльокавица, нещо средно между български и с английски букви в интернет. Ами, мога да разделя въпроса на две. На първо място има различни типове младежка безработица, понеже да, има ги и онези млади хора, които нямат базисните компетенции, с които те направо отпадат от последваща селекция при кандидатстване. Да, и всъщност тези 40 000 наследствени безработни, за които... Да, да. Но ги има и онези млади хора, които каквито и резюмета, CV-та да подготвят, колкото и стажове да са карали, се оказват в един магиосен кръг, защото аз съм бил от другата страна човек с малък бизнес, който е задавал обяви. И когато за едно място с административни технически функции над 200 души кандидатстват, оттам нататък един голям процент от тях, половината да отпаднат по критерии липса на определени базисни компетенции, видимо от тяхната документация и опит, оттам нататък остават поне 100 души, които имат не лоши CV-та, от които много от тях кандидатстват за работа далеч под необходимостта от компетенциите, които те предоставят от гледна точка на обучение. Иначе казано, имаме този синдром на високообразованите млади хора, които или не могат да си намерят работа, или в общия случай работят нещо под тяхната квалификация като необходимостта. Това е проблем. Това е проблем, защото по някакъв начин обезсмисля инвестицията, която се прави във висшето образование на този човек. Цялостно не може да обезсмисли придобиването на подобно образование, може би обезсмисля инвестицията, но самото образование, то е ценност. Оттам нататък има и момента на квалификация в рамките на обучителния процес, което има ясна измеримост в икономиката, но като ценност в по-широк смисъл няма как да бъде обезсмислено без значение какво е състоянието на пазара на труда. Това, което искам да кажа в този дух на разделяне на проблемите е, че не може да има и общи решения. Има 55 милиона евро, за които правителството спомена, че ще дойдат по тъй наречената младежка гаранция за 2014 и 2015 година. Тези средства ще бъдат за осигуряване на първо работно място на младите хора, излизащи извън образователната система, дали средно или висше образование, по инициатива на Европейската комисия, но ако тук ние не приоритизираме добре тези средства, ако не ги разпределим за отделните тематични групи безработни по най-правилния начин, ние ще обезсмислим и целта на тази инвестиция. Това е нещо, което е важно и това допълня нещо, което преди това казах за факта, че има предложения, има експерти в Центъра за компетенции, има млади хора, които като нас се сблъскват с проблемите в практиката. Въпросът е има ли кой и доколко да приложи правилните точни политики за атакуване на проблемите, които всички ние изпитваме на гърба, именно... си, като студент или като бизнес? Така, именно това е въпроса. Агенция по заетостта, дайте да обърнем оттам нещата. Миналата година стана ясно, че Агенцията по заетостта беше решение на предишното правителство. Младежи до 29 годишна възраст да не чакат на опашки, за да се запишат там за безработица или за обучение по английски език или каквото и да е било друго. Но къде е ролята на Агенцията по заетостта? Тя прави ли топлата връзка между студентите, които търсят стажове, и между работодатели и други фирми? Да коментираме ли Агенцията по заетостта и всички тези 200-300, колко стотин милиона евро по оперативната програма за развитие на човешките ресурси, които се даваха за възможни мерки и в крайна сметка
първо процента на оставащи в системата след приключването на тези меки мерки на пазара на труда за време на заетост е нисък. Второ, и тази заетост тя не е на високо ниво от гледна точка на квалификация. Няма как да не коментираме агенции по заетостта, само защото тя е държавен орган. Метафорично. Да, но тя е държавен орган. Всъщност нейна е задачата да осъществява тази топла връзка между студентите и между... Мисля, че има какво да се желая в тази насока. Видно е, макар претенциите на правителството да намали двойно безработицата, че трендът е точно обратен, както господин Томов го каза. Аз все пак постоянно насочвам разговор към частната инициатива, към това, което всеки един от нас може да направи, а пък държавата в своята невъзможност най-малкото не може да бъде изместена, но може да бъде допълнена. И това, което ние предлагаме като студенти, като студентска организация, е да се обвържат част от тези средства, които Агенцията по заетостта така или иначе оперира с тях, за създаването на по-устойчива временна заетост. Като в кавички поставям временна заетост, защото модела, който предлагаме, променя досегашният такъв. Става въпрос за обвързването на тези средства с оперативните програми. Иначе какво казано... Дайте да дефинираме какво означава временна заетост, защото хората, когато се каже временна заетост, се сещат или за метачи по улиците, или за хора, които съдят цветя, или за, примерно, миячени чини и в морските курорти. Да, в момента има възможност по различни мерки на Агенцията по заетостта, все пак тази временна заетост да бъде обвързана и с потребностите на конкретния бизнес, който разкрива работно място. То се в рамките на 6 месеца, не съм специалист по отделните мерки, но то се дотира от държавата, т.е. заплаща се въвеждащото обучение и самият период на работа за тези 6 месеца и в последствие, ако това работно място няма необходимост от него за фирмата, т.е. тя не може да го обезпечи сама по себе си, то приключва. И оттам нататък за 6 месеца този млад човек, или пък не само от младите хора, са си намерили заетост, но тя е временна по смисъл на това, че на практика след приключването на периода, в който държавата инвестира за да обезпечи това работно място, то се изпарява. Това, което ние предлагаме по оперативните програми, да има възможност онези проекти по всички оперативни програми въобще в различните сектори на икономиката, на обществения живот, да с средства да се обезпечават стажански места, но платени стажански места, които, ако се разкриват по проектите, разбира се, да получават необходимият компонент на бонификация, на подкрепа към съответният проект. Така ще се насърчи частната инициатива да се разкрие работното място, ще се даде възможност не само за временна заетост с ниска степен на необходимост от квалификация, но и на по-високо квалифицирана такава. И в последствие, в края на тези проекти, сами по себе си те са временни, все пак за една или две години, ще може онзи човек, млад човек, който участва в подобен проект, да придобие в действителност такива компетенции гъвкави, които ще го направят конкурентоспособен. Той ще може да е работил в екип, временен, да, но ще може да е създал необходимите връзки с няколко различни звена в тази организация. В общия случай това е сбор от организации и в последствие да има много повече възможности за него. Това е модела, който предлагаме и се надяваме да се реализира. Преди малко заговорихте за частната инициатива и за това, че фирмите трябва да са по-активни в търсенето на по-гъвкави в предлагането на стажове на студенти. Тук е място да кажем, че Канал 3 също има своя стажантска програма и вие видяхте колегите в коридора. Господин Томов, към вас. Набелязахме страшно много проблеми. Явно тези тенденции, за които се говори, че липсва връзка между бизнеса и студентите. Ние набелязахме проблеми с решение, което трябва да се случи бързо, веднага, но това всъщност изисква доста време. Какви са по-скоро решенията? Решенията трябва да са в много посоки. Аз съм напълно съгласен с това, което си изрази. Тук ключовия проблем е за липсата на връзка между различните институции. Не само Агенцията по заетостта. Изобщо координацията между различните министерства, институции, които оперират на пазара на труда. Според вас, при положение, че от държавния бюджет една огромна част отива за изплащане на обезщетения за безработица, не е ли в интерес на държавата да намери по-бърз начин за решаване на тези проблеми, за да могат хората просто да имат работа? Значи, първо трябва да се погледне и в личен план. В Библията е казано, вместо да дадеш една риба, ако не се лъжа, дай му въдица и го научи да лови риба.
Според мен всички тези обезщетения трябва да се обвържат и с някаква активност на пазара на труда. Активност по посока на личното усъвършенстване и придобиване на квалификация. Другия момент е, че, както казах, тези институции, които и политики, които се създават, някакси се правят в рамките на едно министерство и те не кореспондират нито с проблемите на пазара на труда, нито между самите отделни министерства. В момента е изключително важно не само връзката между работодател и студент. Дайте да го кажем директно. Няма нормативна база, ясна нормативна база, която да регулира, примерно, говорите за стажовете. Той е ключов момент. Той разчупва този затворен кръг, който коментира колегата. Младият човек не може да намери работа, защото му искат трудов стаж, професионален опит. Същевременно вече от няколко години работодателите не купуват дипломи, не наемат дипломи и работно време. Наемат знания и умения. Конкретни. И това означава, че трябва да се даде и стажа едно много елегантно решение младите хора да придобият и ключови компетенции, и да се усъвършенстват, и да придобият необходими опит. Но погледнете сега нормативната уредба. Погледнете начина, по който държавата регулира тези взаимоотношения. Първо, това не е особено така общо някакво трудово правоотношение. Това е много специфично отношение. То касае работодател, касае студент, касае университет или друго професионална гимназия също. Учебно заведение, да. Учебна институция. Не се прави никаква разлика между доброволен стаж и задължителен стаж. В България са регулирани няколко професии в сферата на медицината, правото, където има задължителен стаж, но може да се помисли, има и други сфери, където също този стаж би трябвало да бъде изискуем, преди да се започне конкретно работа. В Кодекса на труда няма такава форма на трудово правоотношение, стаж. А това е изключително важно. Там има рискове за здравето, конкретни условия трябва да се създадат. Така че цялата тази сфера трябва да бъде регулирана. Това не изисква пари. Това изисква създаване на такива стимули и за студентите, и за работодателите. От друга страна, работодателите имат интерес. По наше изследване, някъде около 80% от работодателите 2012 година твърдят, че са предоставили стажански програми или са наемали под формата на стаж. Но самите работодатели би трябвало да изградат и опит, и навици, и подходи в тази сфера. Необходими са консултанти, ментори, коуч, партньори, ако трябва. Всъщност това беше следващия ми въпрос. Да. Преди мъничко заговорихте за опасни условия на труд, дори в студентските стажове. Кои са така проблемите, пред които се сблъскват студентите на стаж? Как седи въпроса с техните договори, осигуровки? Какво се случва? Ами, немалка част от студентите нямат договори. Пример. Сключват се за някъде около 30%, поне по нашето проучване, има сключени трудови договори. За около други 20% има сключени граждански договори. За останалите няма никакви договори. Второ, заплащането касае някъде около 50-60% от случаите, но останалите не се заплаща. Сега има и такъв момент, че действително, когато преминеш през някакъв стаж, ти получаваш и знания, и конкретен практически опит, и това ти е полезно в твоята работа. Това е една добавена стойност, един бонус. Но нормално е да бъде регламентирано и да има заплащане, защото си извършва конкретен труд. От тук идва другия проблем. Работодателя трябва да знае, да умее каква работа да възложи, да може да прецени каква работа да възложи на стажанта. Тук не става дума да носи кафе или да му се даде работа, която е ниско квалифицирана. Тук трябва да има ротация на ролите. Трябва да смени няколко работни места, за да опознае максимално процесите, с които да... Именно, кое му пасва най-много японската система, но и да опознае самите бизнес процеси вътре, технологията на работа от различен ъгъл. Същевременно трябва,
както казахме, да бъдат мотивирани и другите служители. Това е един от проблемите също. Другите служители в предприятието да се отнасят така не с пренебрежение, да се отнасят ангажирано с интерес към стажанта. Това е едно от оплакванията на стажантите, че общо взето пренебрегват тяхното мнение, че нямат възможност да се занимават с нещо сериозно, да ги чуят. А защо работодателите, умните работодатели, използват креативността на тези млади хора? Има много специалисти, които са стигнали до някакъв таван, до някакъв праг. Те са канализирали начините на взимане на решения. Млади хора могат да разчупат този праг и да дадат много интересни предложения, стига да се допитат до тяхното мнение. Така че проблемите с стажантските програми не са само проблем между работодателя и стажанта, студента. Имаш и друг проблем, много, много отявлен. Ако не се лъжа, в началото на годината по оперативната програма развитие на човешките ресурси и по-специално към нейната част, ново начало от образование към заетост. Ако си спомняте, програмата всъщност представлява работодателя наема на стаж някой студент, а в същото време самият работодател получава пари от Европейския съюз, с които пари изплаща една част, една заплата малка на стажанта. Но по необясними причини някои работодатели задържаха парите от Европейския съюз за себе си и стажантите останаха без заплата. Значи, по необясними причини държавата задържа парите на работодателите, които се финансират. Технологията по европейските проекти не е такава. Значи там работодателят трябва да инвестира предварително и когато даде доказателства за това, което е извършил, тогава и получава финансирането. Но в агенцията по заетостта и някои държавни институции тези средства бяха позадържани също доста дълго време. Но има такъв момент, че някои работодатели могат да се заинтригувани да предлагат стажански места с оглед на да използват по-ниско квалифициран труд и да си решават някои проблеми при минимални възнаграждения. Но аз мисля, че това е минимум. 30% от работодателите имат свои собствени стажански програми и те са много сериозни. Това е основният източник на подбор на кадри. Заговорихте за ниско квалифицираните хора. До сега говорихме за хора, които имат собствената инициатива да търсят, да се развиват, да учат езици. Какво се случва с тези хора, които нямат възможност да се развиват, да търсят малки хора, които живеят, т.е. хора, които живеят по малките населени места, за тези наследствени, тази наследствена безработица, за която говорихте? Има ли решение на този проблем? Значи това е свързано с стратегията на развитие на тези региони. Тенденцията в света, изобщо и в Европа, са да се увеличава ножицата между високо квалифициран труд и ниско квалифициран. Постепенно отпадат специалистите с средна подготовка и отиват по посока на високо квалифицираните. Това е бъдещето. Хората с ниско квалифициран труд първо трябва да адаптират своето умение. Изобщо всички трябва да разберат, че придобивайки една квалификация, не е за цял живот. Трябва да се усъвършенстваш непрекъснато, да променяш професии, да променяш и местоживеенето си, ако се наложи така, както е в други страни, за да можеш да намираш работа и да бъдеш устойчив. Хубаво е да има стратегия и за развитие на ниско квалифициран труд. Винаги са ни питали, добре, вие сега инвестирахте, примерно сферата на металургията, инвестирахте 110 милиона евро, колко нови работни места е това? Колко нови работни места? Напротив, инвестициите са насочени към оптимизиране на работните места, към създаване на автоматизирани системи и намаляване на физическия труд. Но има сектори, има икономики, които може държавата, ето това е ролята, да стимулира, да се разкриват повече работни места, особено в регионален план, малки градове и там, където има етнически групи от населението, да се създава повече възможност за физически труд, повече инициативи. Изобщо не си правим илюзия с европейски проекти, с някакви проекти, с държава.
Истината е, че трябва да се създават условия за развитие на бизнеса, условия за развитие на икономиката. Оттам идват работни места. Изискват страшно много време. Говорим за хора по селата, които нямат възможност да чакат това време, понеже днес нямат какво да сложат, например, на масата си. Да, точно това, което казахте вие, за развитие на физическия труд, да, е много важно. Погледнете нещо, къде изисква... е съсредоточена работната сила в България, в 10 града. Кой дава разрешение, примерно, за инвестиционни проекти, за откриване на предприятия и така нататък? Нима не може да се регулира и да се насочва създаване на нови предприятия, малки предприятия в населени места, където има проблеми с заетостта. Ето както сега нам търсят се някои решения за Видинския регион и други региони също. Тук трябва да се съчетават и да има регулиране, и да има възможности да се развива бизнес. Отделно, какво се случва, колегата казва, че се занимава с бизнес, какво се случва с един човек, който реши да тръгне по пътя на получаването на най-различни разрешителни, административни такива проблеми? Ми това е жива мъка. Това е героизъм, някой да реши да се занимава с бизнес, да получи необходимите разрешителни, да получи необходимите сертификати, лицензии и така нататък. Тогава да започне работа. Да, и тогава да започне някакъв бизнес, да наеме хора и така нататък. Защо е необходимо всичко това? Говорим от години за намаляване на тая тежест, административна и тежестта на най-различни режими. За съжалението, но да не продължим само да говорим, да видим конкретни действия от правителството. Няма как да не ви попитам всички. Темата е малко в страни от въпроса, но пак засяга студентите и тяхното бъдеще. Студентските протести. Ранобудните студенти. Полуокупацията на Софийския университет. Само да вмъкна, че ние вчера бяхме там. С екипа снимахме една тяхна дискусия и трябва да ви кажа, че аз лично се изненадах. Университетът прилича на бежански лагер. Студентите спят на едни одеяла по земята, но отстояват позициите си, което е така похвално наистина. Пречи ли студентския протест на хората, които искат да учат, искат да се развиват, искат да карат своите стажове? Тук е мястото да кажем, че с заповед на ректора всичко се отучва в събота и неделя, така че няма да има загубени лекции, но как седи така въпроса с хората, които искат да се развиват, да учат? Сега, аз мога да кажа няколко думи, само че те ще бъдат в лично качество, защото когато говорим за случая, съм поканен като представител на една браншова организация на различни студентски организации, там всеки от студентските съвети има мнение. Националната организация пък, каквото и мнение да има по-различно, не може да надскочи нивото, както Българската стопанска камера, говорейки нейното ръководство, се съобразява с мнението и позициите на отделните фирми в България. Не може да има различна теза. Но в случая мога да коментирам в лично качество. Най-малкото съм субективен, тъй като съм участник в процесите от ден едно, може би, на окупацията. За мен това е един акт на геройство, един много достоен акт от страна на българските студенти. Със сигурност не пречат на учебния процес. Да, причинена е то на много малко места, специално в Софийския университет. Причинена е така реорганизация на учебния процес. Както виждаме, ще се отучват определени занятия, но реорганизация се причинява и от всяка една публична лекция, гостуване, форум, който организират български политици, в повечето случаи управляващи по университетите. Много често те гостуват, най-малкото на откриване учебна година, на други празници, отделно пък и много често менторстват от аудиториите на българските висши училища и с всяко едно посещение и участие те причиняват необходимост за реорганизация на този учебен процес. Иначе казано, въпросът е да има важна кауза. Аз за случай мисля, че е важна каузата за защитата на един по-висок морал. Дори да бъде този мой коментар отвъд всякакви обществено-политически в момента вълнения. Както е казал Вазов в своите произведения, всеки народ трябва да има така кауза за по-висок морал. Както Господ трябва да дава на моряка светлина в тъмното море нощем, така и трябва да даде идеали, които да защитава народа. Въпросът може би е дали именно университетът е място за политика? Университетът за мен
е място за отстояване на, на високи ценности. Сега скоро ще излезе една моя публикация в международния журнал Human Rights and Democracy. А точно там защитавам тезата, защо университет е най-точното място. Защото на времето, когато се е вдигало въстание по сълцата и околиите, тогава са избирали въстаниците най-високото място в околията, откъдето да гръмнат така топчето, на черешовото топче. В случая, когато студентите искат да изразят себе си, е логично да изберат най-високото място, най-високата трибуна, откъдето да се заявят. Символично в случая това е университетът. Още по-символично най-старото българско висше училище, Софийски университет. На страна от тези обаче така морални мои разсъждения, които не могат да бъдат споделени от всеки, аз съм убеден, може да се каже, че това е сигнал, който е ценен и той е полезен за нашето общество. Защо е ценен? Защото показва на управляващите, които и да са те, че има едно активно гражданско общество, включително от най-ранна все пак възраст от гледна точка на изграждане на определен мироглед сред младите хора, от студентската скамейка, които ще бъдат техен коректив. Не само коректив, но и повод да надхвърлят нивото, на което са били до момента от гледна точка на една определена реактивност в поведението си, политическа реактивност. Говорейки за реформи в системата на висшето образование, за да се върна все пак в сферата, в която съм компетентен, мога да кажа, че за 24 години има предимно и основно говорене. Но то е говорене за реформи, то не е реализиране на определени реформи. И когато има една активна, будна студентска общност, дори да не става въпрос конкретно за политиките в сферата на висшето образование, тя е стимул за политическата система да спре да говори, да действа. Защото във всеки един момент, когато не се припокриват думи с дела, може това, което бълбука под капака, да изригне и да опари много опасно всеки един управляващ. Говорите за реформи. Студентският съвет, всъщност народнобудните студенти, излиза на протест в четвъртък в 10 часа пред Народното събрание, именно защото има мнение по готвения нов законопроект за МВР. Господин Томов, към вас едно съвсем кратичко изречение за студентските протести. От гледна точка не мога да ангажирам. Има политическо ръководство на Българска стопанска камера, на бизнеса. Аз не мога да ангажирам мнение на бизнеса. Едно кратко изречение. Мое лично мнение, дали добър, дали лош, това е един урок, практически урок, свързан с реалността. И второто, аз лично не търся някакви политически особени аспекти в едната или в другата посока. По-скоро, според мен, това е един процес, който е глобален, който дори е свързан и с глобални процеси, които се случват. Младите хора искат шансове. Младите хора искат възможности, среда да покажат какво могат и да живеят достойно. Прехвърляте мост към площад Независимост в Украина, където се събраха 500 000 млади хора с искане да влязат в Европейския съюз. Имаше окупира Уолл-стрит, има изобщо такива глобални движения, най-различни. И въпросът не е да им търсиме политически цвят. Въпросът е като общество да бъдем отговорни към шансовете на младите хора. Много съжалявам, но да им показваме терминала не съм съгласен. Последни думи, господин Биринджиев. За или против студентските протести? Аз съм за протестите, но както видяхме, мисля, че само Софийския университет като цяло удържаха на натиска, нали, продължават да протестират. Лошото е, че не всички студенти се дигат на бунт, което аз мисля, че би показало по-добре на управляващите какво бихме искали ние като цяло. И като видят всичките университети, които представляват нашата държава на протест, мисля, че тогава биха се ударили по главата и биха променили нещо. Благодаря ви за този разговор и за това участие. Предаването на Ръба продължава с реклами, след което ще се видим отново тук в студиото.